Та идва! Майко! Мали! Така. Добре. Сега Майната му. Той ми предложи да се оженим. горкичките. Вие не сте добре. Аз се съгласих. Не. Да, Не. но аз го обичам. Но той е гей. Не е гей. Бисексуален е. Стига. Какъв ти е проблема? Първо, виждала съм го с мъже. Голяма работа. И второ, епилира си цялото тяло. Знаеш ли колко е мек? И заради малко косми ще се омъжиш за обратен. Да си поддържан мъж означава да си метросексуален, не гей. Повярвай ми, няма такава кожа. Той е толкова гладък. Кожата му е по-мека от моята. От твоята да не говорим. Що, какво ми има? Красива си, но разбери, че имаш нужда от спешна епилация. Поне не съм бисексуална. Или по-зле. Обратна. Пак щях да те обичам. Не ми се подмазвай, детенце. Няма да се омъжиш за педала. Вече сме си купили рокли за сватбата. Решено е.